Често си мислим, че връзките се разпадат заради разстоянието. Но какво ако истинската причина е другаде? Какво ако не дистанцията, а липсата на осъзнатост е това, което ни разделя? Днес ще разгледаме една изключително силна рамка, тази на Джей Шети, с нейните 4 стълба за изграждане на наистина дълбоки и смислени взаимоотношения. И ето го ключовия въпрос, от който всичко започва. Обикновено обвиняваме времето разделени за проблемите. Но какво, ако самия проблем не е в раздялата? Ами ако е в начина, по който подхождаме към нея. Защото оказва се, че една съзнателна раздяла може да бъде в пъти по-силно от онова неосъзнато време, прекарано уж заедно. Добре, нека да видим каква е структурата. Имаме 4 основни идеи, които ще разгледаме. Първо, какво означава осъзнато време разделени? После, защо е важно да имаме собствени правила? След това ще се потопим в пирамидата на интимността и накрая ще видим каква е разликата между време и истинско присъствие. Да започваме. И така, първия стълб, той направо преобръща представата ни, че всяко време прекарано разделени е непременно нещо лошо. Всичко, ама наистина всичко, се свежда до намерението, което стои зад това време. И ето тук разликата е просто огромна. От едната страна имаме онова пасивно отдалечаване, което просто се случва заради работа, задължения, то сякаш бавно разяжда връзката. А от другата имаме нещо съвсем различно. Планирана, умишлена раздяла, която всъщност я заздравява. Защо? Защото има ясна цел и най-важното – ясен план за събирането. И това не е просто някаква теория, а нещо, което Шети е изпитал на гърба си. Този цитат е толкова силен, защото показва реалната цена – 6 месеца, за да поправиш щетите от 6 месеца неумислена дистанция. Това е преживян урок за това колко е трудно да се възстанови една загубна връзка. Добре, след като вече знаем колко е важна умишлената раздяла, идва логичният въпрос. Ами какво правим, когато сме заедно? И тук стигаме до втория стълб, който е също толкова революционен. Идеята да спрем да следваме общо приети норми и да си създадем наши собствени правила. Ето, вижте няколко съвсем конкретни примера от неговия живот. Правилото за 2 седмици или това за 3 дни без телефони. Разбира се, идеята тук не е да копираме едно към едно тези правила. По-скоро те са вдъхновение да се замислим какви биха били нашите собствени правила, които поставят връзката на първо място. Сега, следващата концепция, тя ще преобърне напълно представата за качествено прекарано време. Пригответе се, защото след това вечерите пред телевизора никога няма да изглеждат по същия начин. Точно така. Този мит, че стотици часове пред екрана сближават, ами според Шети това е пълна илюзия. Това е най-ниското, най-пасивното ниво на интимност. Всъщност това не е връзка, а просто споделено разсейване, при което двама души са един до друг, но всъщност са напълно сами. И ето я и самата пирамида. Тя ни дава ясен път нагоре. В основата е пасивното забавление, като филмите. Едно ниво нагоре – споделените преживявания, където пробваме нещо ново заедно. След това идва образованието, да учим заедно. И на върха, най-високото ниво е служенето. Да правим нещо за другите заедно. Целта, разбира се, е да не стоим само в основата, а постоянно да се стремим да се изкачваме нагоре. И стигаме до последния, може би най-важния стълб. Тук говорим за една наистина критична разлика, тази между простото време и истинското осъзнато присъствие. Тази таблица показва една фундаментална промяна в мисленето. Вместо да казваме «искам повече време», всъщност трябва да търсим по-качествено присъствие. Защото, както виждаме, може да сме заедно цял уикенд и да не се свържем изобщо. Или пък да имаме 1 час истинска връзка, който да струва повече от дни. Ето това твърдение просто удря в десетката. То описва перфектно съвременния ни проблем. Можем да сме физически един до друг, но емоционално да сме на километри разстояние. И често стената не е разстоянието, а телефона в ръката. И така, нека да обобщим набързо. 4 стълба са: първо, осъзната дистанция с план за събиране. Второ, създаване на наши си уникални правила. Трето, изкачване по пирамидата на интимността, от пасивно към активно. И четвърто, да търсим истинско присъствие, а не просто празни часове. Това е пътната карта. И тук идва големия въпрос. Кой от тези 4 стълба би могъл да донесе най-голяма промяна още тази седмица?
Защото в крайна сметка истинската промяна не идва от някакви грандиозни жестове, а от малките, но осъзнати избори, които правим всеки ден. Защото, нека не забравяме, най-силните връзки не се намират случайно. Те се изграждат с намерение.